Окей, сега чакай. Ето оправиш липсата. Чакай, Вики. Чакай. Да. Браво. Чакай, катулката падна. Стоп. Какво прави тати? Кажи здравей. Здравей. Да. Аз съм Вики. Аз съм Вики. Да. Аз съм Вики. И ще пипна камерата. Да. Хи-хи. Охо! Я да видим, къде е бибата на Вики? Къде е бибата? Ето я. Виж, спокойно. Да, имам биба. Какво прави тати? Излъчваме в интернет. Филмче? Да, В интернет? м. Охо. Кой ще гледа момичето в интернет, бе? Трябваше на Люсто да кажеш. Мгм. Макар че аз в Твитъра съм бродкаснал.